В Фейриленд, сред гората зелена, Лили живее в къщичка червена. Къпка малка с вратичка бяла, там приказки чудни тя е събрала. Ела, ела, вълшебен свят откри, с мили приказки ще разкажем ти. Феи и елфи, магия и смях, с лили в чудесата ще се изгубим пак. Сутрин цветята и шепнат тайни, вятърът пее в мелодии крайни. Лили със смях отваря врата и започва историята една. Ела, ела. История за това как балетът свързва всички, отвъд различията, световете и трудностите. Пролетта пристигна във Фейриленд с вълшебно сияние. Горските цветя цъфтяха, луните се усмихваха от високо, а в сърцата на всички танцори гореше особено чувство. Време беше за гала на светлината. Това не беше обикновено представление, това беше празник на приятелството, на танца, на пътя, който всеки беше извървял, а най-прекрасното беше, че всеки щеше да участва. Мила от човешкия свят. Сцена, която преодоля съмненията си. Елфите, които преди не вярваха в себе си. Феите, които вдъхновяваха с лекота. Дори и студената Ела от ледената долина, която вече се усмихваше всеки път, щом чуе музика. Голямата сцена беше изградена в сърцето на вълшебната гора с мост от лъчи, огледало от роси, а небето се превърна в декор. В началото Лумия излезе и заговори със съвсем тих, но ясен глас. Танцът ни събра, но не стъпките ви и не костюмите, а вярата, усилието, сърцето. Днес не показваме колко сме добри. Днес поделяме какви станахме благодарение на този път. Пантовки на сцената. Всеки излезе с чифт балетни пантовки, но не ги носеше. Поставяше ги на сцената като символ на преодолян страх и научен урок на малка лична победа. И тогава музиката започна. Великият танц, това не беше хореография, беше история от много танци. Мила танцуваше първите си неуверени стъпки, които прерастваха в мощни скокове. Сцена се издигаше и падаше, но винаги с усмивка. Феите описваха кръгове около всички, сякаш казваха: "Виж, не си сам. Ела!" Изведнъж се усмихна, отвори ръцете си и танцува така, сякаш грее се отвътре. И накрая всички застанаха в кръг, погледнаха се, поклониха се на публиката, а един друг в знак на уважение. И когато последният лъч слънце се скри зад хоризонта, сцената остана тихо. Но ако слушаш добре и днес, когато минаваш през Стара гора, може би ще чуеш шепот на ритъм и ще видиш пантовки, оставени на дънера на старо дърво. Танцът продължава в сърцата, в мечтите, във всеки, който вярва, че магията не идва от пръчка, а от упоритост, любов и една малка крехка стъпка напред. Страната на феите светлинка блести, в къщичка гъбка лили си мечти. Приказка вълшебна с нея споделихме. Време е за сбогом, но не за дълго време. До нова среща, мили деца, ще ви чакам с усмивка в своята врата. В Фейриленд мечтите не спират да летят, следващата приказка вече ви зове назад. Вълшебен прашец в небето ще хвърля, луната свети с магията на лили.
Героите се сбогуват, но не за дълго. Скоро ще се върнат пак с вълшебно чувство. До нова среща, мили деца, ще ви чакам с усмивка в своята врата. В Фейриленд мечтите не спират да летят. Следващата приказка вече ви зове назад. Вълшебен свят в екрана блести, Фейриденс TV мечти разцъфти. С детски смях и танц лек като перце, приказки в театър с цветно сърце. На балетен подиум звезди ще блестят, малки артисти с изкуство творят. Вълшебства в ефир и смях на глас, Фейриденс TV ще сбъдне всеки час. Фейриденс TV е място за игри, балет и театър, сънуват мечти. Деца танцуват и светът е цветен, екранът сияе с вълшебен момент. Всяка сцена е приказка без край, с усмивки и песни сърцето е рай. Театър оживява с вълшебни думи и танцът в ефир, събирани всички. Ръце в ръце да танцуваме смело, на Фейриденс TV всичко е цело. Светът е по-добър с музика в тон, с усмивки по екран нашия дом. Фейриденс TV е място за игри, балет и театър, сънуват мечти. Деца танцуват и светът е цветен, екранът сияе с вълшебен момент.